Caima, caima, utma, caimata, da, utca, agnes. Agnes, cu tot mai mult. Tot vașa agnata? Da, nașa, nașa. Cișcul e nașa. Cișcul vașa. Nașa e nașa. E ca se cazau tu? Шахпите. Шахпите. А тя ти казва името на това. Това как се казва? Пиде, пиде, пиде. А това е пиде. Пиде. Лучше от кое снимаш, къде го пъкат пешта. Как се казваш? Майде. Майде. А там, види ли?